Маска, с която да направите кожата си сияйна, подхранена и хидратирана в дълбочина. Днес ви показвам маска, която прави кожата уникална, реструктурираща, подхранваща маска. Тя е от BioBliss и е истинско съкровище за кожата, с формула, която е създадена с почти 100% натурални съставки. Богатият комплекс от активни съставки, като масло от бодлива круша, екстракт от червена лоза и овес, осигуряват дълбока хидратация, борба с признаците на стареене и възстановяване на еластичността на кожата. Маската стимулира регенерацията на клетките и забавя процесите на стареене. Антиоксидантите от червената лоза и маслото от бодлива круша се борят с свободните радикали, докато овесът осигурява нежно омекотяване и хидратация. Женското биле намалява пигментацията и зачервяванията, а лайката успокоява кожата и я възстановява. С луксозното си усещане и нежната текстура, тази маска превръща всеки ритуал за грижа за кожата в истинско удоволствие. Веган и дерматологично тествана, тя е подходяща за почти всички типове кожа, така че ако искате да подмладите, освежите и озарите кожата си, това е маската за вас. За да поддържам добра хидратация на кожата си, след нанасянето на маската задължително си нанасим един хидратиращ крем. В случая това е крема с хиалуронова киселина от BioBliss. Този уникален крем поддържа кожата ми хидратирана в дълбочина, защото съдържа алоe вера, масло от шии, витамини Е, хиалуронова киселина, масло от авокадо и просто прави кожата да се чувства добре.